Много е студено, бе, да. Нещо ми замръзнаха ръцете. А то пиче с ледни гуми. Бе, аз вчера бях, ама нямах такива проблеми. Много гумаджет, Нали знаеш, че и от гуми има разлика? Може да е как така измисля и дец от миналата зима. Ох, това беше готино. И още една има да гледа. Да, видяха. Бъдеш? Музиката потиква. Не. Супер. Паркинг.